Здравейте, драги зрители, и добре дошли на моят първи геймплей видео на Майнкрафт. И ще почна клипа, като ви обяснявам къде се намирам и кой е точно тук. Първо, аз се намирам в един PvP сервер. И второ, този изобщо не го познавам и не искам да го знам. Това тук са правилата. Тук, ако искаш да знаеш кои са кои цветове, нали, кои хора. Точно тук да може да го убия сега. Да видя. Welcome to the Well, they wanna know are you understanding enough to them in this world? Are you? Да. Че естествено. И сега какво правиш? Скачаш се тук, падаш и да умираш. Тук, нали, тук е факчени. Може да се направиш факчен. Ето как да го направиш. Тук ти изписваш всичко необходимо така да си го направиш. А сега предпочитам да не говоря много, че искам първо да взема малко дърво, преди да се стъмни. Тя май сега изгрява, ама да побързиме поне. И вече аз имам факчен, направих го преди малко, нямам, почти нищо нямам. Кокали. Взимай ги. Сега отивам от другата страна, защото не искам никой да ме убие. О, фак. Пакай се. Няма да ти дам кокалите си. Няма да ти дам тези кости. Чуваш ли ме? Ако има... трябва да се върна да взема меча си, бе. Така, стой там, мирно и спокойно, стой. Той се телепортира. Как ти да мога поне да избягам тогас. Летящо блокче. Летящи блокчета, така. Не заваля дори. Това обяснява защо не вали. Да, спомням си, че заваля. Гадост. Хубаво, че поне го направиха така, че в пустинята не вали. Обаче тъпо, че трябва да вали сега. Знаеш колко много мразя дъжда? Най-вече в игрите. Не стига, че го мразя в истинския свет, сега пък и в игрите трябва да ми вали. Толкова хубаво да го направят, нали, Майнкрафт истинска, обаче малко прекалиха с това вече. Много ми е тъпо. Така. Кравички, искаш ли да те... Не, няма значение. Бързо трябва поне да намеря едно дръвче, едно блокче дърво, защото имам нужда от факли, а пък и... Чакай сега, дали някой не ме следва. О, фак! Какво направих? Провалих се... Добре, няма никой зад мене. Поне доколкото видях сега. О, слава богу, ето още на пустиня. Няма да вали. Ето, пак ще валя. О, боже. Това трябваше дървета там. Да! Бе, недокоснати. Не ми пука за дъжда вече. Поне се спася. И не ми пука, че умирам от глад. Аз имам храна отдавна. Доста лесно се намерих. Така. Бързо е в home. Да, сега не съм направил много неща. Чакай. Добре. Си ни е нужно само... Чакай, махай го ти. 3, да, и 3. Правим така. Слагаме той. Сега базата ми не е чак толкова голяма, защото, нали, бързах само. Чакай. Като сложи торчове, сега ще видите какво ще го направя. Така. Мисля, че толкова ще стигне, нали? Не. Май да, изчакайте малко. Сега. Няма значение. Взимаме го, О, боже, много е тъмно. Ще светим. Добре, ако се чуете за какво са ми тия кости, нали, ако сте нови в тази игра, което няма да е чак толкова странно. Добре. Я да видя. Защото един торч тук така да се вижда, че... Добре, да видим какво имам тук. Имам си порк чап, си похапна. Не тебе.
Ама. Така. Всъщност няма да взимам меч. Какво ти бе? Сървърче. Да го запиша ли? Не ми пука. Join, we need some mods. Да, написал го и после излезе от играта. Как ти идем? Хора, аз съжалявам, че го направих толкова скратък клипа, обаче трябва... викат ме. Това... Само да проверя нещо... добре, трябва да тръгвам. Всъщност. Благодаря, че гледахте и до скоро.